Вече сме на поляната. В момента не се вижда, защото е вечер. Обаче мястото е много магическо. Има се чешмичка. Има се навесче. Ей, това е чешмата. Мухахахаха. Бири-мири. Мухахахаха. Сега отиваме до сцената. Това е магическо. Ето го огъне. Що ми правиш, бе? Абе, си бе! Трябва да светна, защото не се виждаш. Чакай. Ой, чош. Ой. Чош. Хляб, плютеница, масичка, заседане. Това е. Това. И те така. Дървим. Твърдо бръзда. Ето го шамана. И аз се усмихна. Така, загрея.